Bonsoir, mes chers amis! Или с този мой развален френски искам да ви кажа здравейте, скъпи хора от Лил, Франция! Много съм развълнувана, това е първият ми път във Франция, в който въобще крачето ми стъпва, крачето с босите ми обувки, зимните ми боси обувки. Сега съм в Лил. Какво правя тук? Тук идвам за Коледен базар номер 2. Така, отново ще го покажа. Номер 2. Ако ще чуете къде е Коледен базар номер 1 и как се озовах в Лил въобще, гледайте клипчето ми от предната седмица. Тук горе ще го оставя, в което бях в Брюксел. Едно абсолютно невероятно преживяване за мен. Въобще голяма изненада, не очаквах, че Брюксел толкова много ще ми хареса. Още съм доста екзалтирана, защото преди един час всъщност си тръгнах оттам. Но иначе клипчето ще стане много дълго и за това втора част е тук тази седмица. Сега пристигнах с рейс от Брюксел в Лил, който беше шофиран от сърби и половината от времето слушах... Знаете какво слушах от шофьорите сърби? Да се забавлявах малко с тях. И сега отивам да се настаня в хостел номер 2 за пътуването. Хостел номер 1 за пътуването беше супер. В клипчето от миналата седмица може да видите. Надявам се хостел номер 2 да продължи да е на същото ниво. Защото, както знаете, в Букурещ хостел номер 1 и единствения там също беше ужасен. Но сега съм много доволна. Та, добре дошли във Франция и по-точно в Лил. Хайде сега да си намерим хостела. Момента на истината, мисля, че съм пред хостела. Казвам мисля, че съм пред, защото не съм сигурна откъде се влиза, но някъде, може би от тук. Да, окей. Стигнах при хостела и сега ще видя дали е хубав. Дано да е хубав, всичките палци да е хубав. Взех си картата, момчето на рецепцията, милото, има малко по-добър английски от моя френски. Да, видим сега с тези обяснения дали ще намеря в коя стая съм. Майко, пълен индианец, просто ви казвам. Окей. Мирише на тик-так, на бомбонки тик-так, мирише тук. И така, интересното за този хостел е, че за първи път съм в стая само от жени, само с жени. Мисля, че сме 6 момичета. Просто в другите хостели нямах тази опция да се избера. Иначе, не че имам проблем, както знаете, но да, добре. Търся си сега стая. Направо ме изненадва тук интериора, чак да ви покажа дизайн. Добре, търси стаята, видях я и сега ще видя, ако има някой вътре, ще снимам малко по-късно, като няма, пък ако няма, ще снимам сега. Така. Освен падналата ми ръкавица, ако нямаше ето стаята. Мирише добре, чисто е. Окей. Добре. Харесвам, когато в стаите имаме собствен душ и туалетна. В случай има само душ, но пак е нещо. Имаме шкафчета, които не знам дали се заключват, как се заключват и така нататък. Ще разбера след малко. Това е моят цирк тук. И леглата. Имаме балкон. Окей. Уоу, това също е доста голямо тук. Супер. Вижте какво хубаво вътрешно помещение имат.
пространство, не помещение. Чакайте да влезна, преди да съм се затворила отвън на балкона. И така, сега ще се настанявам. Мисля, че няма значение на кое легло сме, поне този нищо не ми каза долу. Така че да, сега се настанявам, малко се освежавам и отиваме на Коледен базар тук в Рил. Много е готин хостела, нали? Много ми харесва на мен. И сега се оправих набързо, говорих по телефона, да уверя майка ми, че съм жива и да й кажа къде съм. И сега отивам, имам половин час до Коледния базар, но мисля да стана 20 минути. И откровено да ви кажа, както избягвам да пия алкохол и така нататък, нямам търпение да си взема едно греяно вино, даже си нося чашката от Брюксел. Ако намеря обаче такава метална чаша, ще си купя метална чаша от тук. Ако не, ако са само пластмасови чаши, просто ще си дам тази от Брюксел, за да не събирам излишна пластмаса. Не знам за вас, но аз като слушам, аз много обичам слушам подкасти. И много обичам слушам особено подкаста на професор Хуберман, Андрю Хуберман. И сега последният епизод, който слушах, беше за влиянието на микропластмасата върху нашето тяло. И като слушам някакви такива подкасти, после не искам да употребявам нищо, което се е докосвало до пластмаса и осъзнавам как това е абсолютно невъзможно. Абсолютно невъзможно. Знаете ли, че вече в плацентата и в човешкия мозък дори се намират микропластмаса? Това е. Еволюираме. Еволюираме. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. Over the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtails ring, making spirits bright. What fun it is to laugh and sing a sleighing song tonight. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. We got into a drifted bag and then we got upside. Oh, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Скъпи хора, голямо ходене, голямо нещо, толкова много хора на едно място. Отдавна не бях виждала. Хапнах някаква супа, която така и не разбрах от какво е. Беше средна работа. После ядох от тези сладките топчета, които видяхте. Те бяха по-хубави от супата, но не бяха нещо изключително феноменално.
Очевидно ще колекционирам чаши от коледните базари. Виното е много по-добро от това в Белгия. Е доста по-силно. И си взех сега едни кестени, печени кестени. Билбили. И сега ще видя дали са хубави. Вътре имаше толкова много хора. Просто влизате и не може да мърдате. Седите и аз си държа ръцете отгоре, за да мога да снимам. Направо малко клаустрофобията ме хвана. Много хора имаше. Това може би се дължи на факта, че тук е само един коледния базар. А в Брюксел все пак бяха 4, мисля. Така че, да, за там се разпределили малко хората, са разпръснали, докато тук всички са на едно място. И така. Между другото, вече стана доста късно. Аз сигурно 2 часа и нещо прекарах в коледния базар. Толкова бавно се движи всичко. То е много малко място, много малка площ, обаче много бавно се движат хората. Има супер много хора. Даже, честно казвам, не знам доколко е безопасно вътре, от гледна точка, ако нещо стане. Мисля, има толкова много хора и деца, колички, кучета, въобще много хора. Това ме впечатли, много хора. И така, сега ще поразходя още малко из центъра, но наистина още съвсем малко и се прибирам към хостела, за да, понеже не знам доколко е сейф и все пак имам и половин час горе-долу до хостела да ходя. И така, много е странно. Пак е коледен базар, но е по-различно от Брюксел. Много е красиво, но самия коледен базар малко тумъч ми дойде. Като цяло, мисля, да, много хора имаше там. Просто трябва да ги... има хора, които ги пропускат. Аз не си довършвам мисълта. Има преди, трябва да ги пускат на по-големи интервали, защото вътре става страшна гъчканица. И така, но за сметка на това пък центъра е много хубав. Хода си тук сама в сенките във Франция. Доста хора ме питаха, доста, смисъл няколко човека ме попитаха как си осигурявам сигурност, когато пътувам сама. И сега, може би удобен момент да кажа, като цяло гледам да съм се прибрала до към 10 часа вечерта в мястото ми за настаняване. Само се огледам дали съм насам съм. Защото преди 10 вечерта има доста хора обикновено. Точно тук в момента не е, но обикновено има доста хора и не е страшно. Така че гледам до 10 часа вечерта да съм се прибрала там, където ще спя. Ето така се оглеждам периодично. И когато съм сред много хора, първо да довърша, извиняйте за прибирането. Като се прибирам, гледам да минавам по възможно най-големите булеварди, в случая това, защото по него е най-голям шанс да има хора и съответно, ако нещо ме притеснява, винаги мога да излеза на улицата и да спра колите, така че да. Това е една от страните на минусите, нали, човек да пътува и да е сам, е малко по-несигурно. Но това не бива да ви спира, никога не съм имала проблеми, надявам се и да нямам. Просто човек трябва да внимава къде ходи и така да има едно на ум. Колкото по-късно става, толкова повече на ум трябва да има. Когато съм сред много хора, как си пазя личните вещи, раницата я слагам отпред и като цяло ценните неща, като документи, примерно, си ги държа във вътрешните джобове на якета. Вътрешните джобове. Как се казва? Джобове. Да, вътрешните джобове на якето, така че никой не може да ги достъпи. А телефона и камерата ги държа в ръкавите. Ето тук си ги пускам. И реално така, хем са ми под ръка винаги, хем никой не може оттам да ги вземе. Нали, освен ако не е насилствено, разбира се, но в смисъл не могат да му ограбят. Не, по джобовете нямам нищо, пък и в раницата като цяло гледам да нямам нищо ценно. Да. Така, това са нещата, за които трябва да мислите, но в никакъв случай не трябва да ви спират тези неща да пътувате, защото, както виждате, всичко е спокойно. И така, да.
А сега да ви кажа, докато се прибирам, сега вечерта вече, понеже съм изморена и се опитвам да си успокоя нервната система, понеже иначе ако постоянно слушам подкаст или някаква по-жива музика, ще заспя точно други ден. А днес пак съм на 30 000 крачки и само да ви кажа, че аз за втори ден съм всъщност за трети ден съм с боси обувки. Те са зимни боси обувки. Ако на някой му е интересно малко повече, винаги може да ми пише, да си поговорим за тях. За първи път имам зимни, иначе аз нося примерно от 9 или 10 години нося боси обувки. Тези с пръстите, ако сте ги виждали, five finger такива нося. И сега си взех зимни боси обувки и съм доста доволна. Втори ден подред правя по 30 и няколко хиляди крачки. Въобще не ме болят краката, въобще не се чувстват изморени и съм доста доволна. Да, и докато се прибирах, сега да си дойда вече на думата, откъде започна всичко. Пуснала съм си да се успокоявам с джаз, кавъри на популярни песни. Много е интересно, ако имате Spotify, потърсете си. Не знам дали ще ви хареса, но мен много ми харесва да ги слушам вечерно време, за да се успокоявам. И така, тук ми направи впечатление, ако в Брюксел ми беше направи впечатление, че много пушат трева, нали, като минус за мен. Тук като минус единствения, който до момента видях. Чакайте, че аз съм без очила и докато фокусирам. Единственият минус, който до момента видях, е, че всички пресичат на червено, на зелено. Няма абсолютно никакво значение какъв свят се отваря, и колите, и хората. Всеки минава, когато може. Много е странно. Аз някакси си мислех, че това е наш запазен номер на балканците, но не. Всеки минава и някакси никой не свирка, никой не е изнервен. Някакси се приема за нормално. Зелено, червено, няма значение, минаваш. Ма и колите минават, не само хората. Да. Странна работа. И така, Лил, коледния пазар, хареса ми. Много хора имаше, обаче ми хареса, беше много красиво. Беше като в някаква от тези филмите от едно време. Те за мен са от едно време, де. Но малко по-старите филми, които, нали, показват коледни пазари. Там с въртележките с кончета, с виенското колело. Въобще много приказно изглеждаше. Да, хареса ми. Стигнах до хостела. Да си махна качулката, че нищо не чувам. Междуто навън не е толкова студено, просто аз се опитвам да се разболея. А днес сутринта, като бях в Брюксел, изпих едно такова прахче тамифу, нещо от сорта. Може би не беше тамифу, но нещо от тези... Аз въобще не съм много по лекарства, не ги знам, но от тези прахчета за настинка и за грип. Те се надявам утре, като се бъде, да се чувствам по-добре. Изпиха нос да не ми развали коледните пазари, защото все пак ще спа в стая с други хора и не е редно да се ината и да не пия нищо и съответно, ако съм заразна, нали, да зараза някой друг. Така че да, трябва да съм отговорна към себе си и към околните. Да, дойдох си в хостела. Има доста хора вътре в общи помещения. Ето вижте ги, играят билярд. И нататък има хора. Аз май няма да се социализирам днес, защото съм доста изморена и направо ще ходя си лягам. Иначе се запознах с едно момиче в стаята. Горе бях само две, аз и тя, и беше взето на едно легло. Така че може би ще сме три, но сега ще отида и ще видя точно колко ще бъде. Значи долу е някакво парти, тук по стълбите летят някакви младежи, крещат, пискат. Сега си на зелено училище. Ма не го подбираме и така случайно зелено училище. 100% нямат 18. Летят нагоре-долу, забавляват се хората. Баба им отива да си ляга, че е изморена. Какво да се прави? Надявам се да е тихичко тук. Сега ще видим. Те си да направо ме убиват. Аз съм в 107 стая.
видим дали има нови съквартиранти. Кейта не беше затворена вратата. Няма никой. Хай! Добре, момичето, с което се запознах тук. Тук е много приятно и топло. Чисто, мирише добре. Доволна съм от този хостел, със сигурност. Да. Лека вечер от мен и утре сутрин ще се видя с вас. Бонжур! Добро утро, скъпи приятели! Сега станах. Не спах много добре, но хостела не е виновен. Виновна е апдейта на моята антивирусна система. Тоест, болна съм. И сега засетих, че си забравих лекарството. Да, сега ще се върна. Иначе в хостел стаята беше супер. Бонжур! Иначе в стаята беше супер. Само 3 момичета сме и беше много приятно. Но трябва да се правят редовни апдейти на антивирусната система, така че отивам да си взема... Те чистят стаите. Отивам да си взема лекарството и отиваме на закуска, да видим дали има нещо питателно, което ще даде сили на антивирусната система. Не закусвах се, не си изпих лекарството, защото се почувствах по-добре и изпих 2 кафета. Така че, да, за още здравословни съвети ме следвайте, когато сте болни си пиете лекарство, пиете с 2 кафета. Също оставих лекарството за малко по-късно, да видя дали когато имам нужда. И сега исках да ви покажа моята приятелка Лара. Тук пред мен я поглеждам дали подходящо и казах името, която е на събитие за някакво комикс събитие, на което ходят хора, обличат се в различни костюми, снимат се и много забавно звучи. Are you ready? Yeah, I'm Okay. Based on the character. Okay. How cool is that? Okay, thank you. You look very nice. Страшна съдорана е тази Лара. И сега се боря да видя дали ще ми се скарат, защото малко закъснях с чекаута. Надявам се, че няма ми се скарат. Аз пак съм се умотала, като... Не знам като какво ще ви кажа тъпотия. Така няма, че не пак съм се умотала много. Но това е за да не успея да се доразболея. Големи върти голямо нещо. Когато напускам хостела, ми казаха, че трябва да си взема чаршафите и да ги пусна там. Да. Тук. Много студено тук навън, много студено. Така, сега тръгнах си от хостела, не ми се скараха. Даже бяха доволни, да си свалила нещата, явно не всеки си сваля чаршафите. И да ви кажа, аз така не съм съвсем неподготвена тук в Лил, идвайки, защото аз моята програма направих сега, докато си пиех кафето, но имам една близка приятелка в София, Ocean, която е живяла тук, тя от Франция, е живяла тук и ми даде разни препоръки. Имам заведение за обяд с точно какво да си поръчам да пробвам, така че малко по-късно ще... Малко, поне след 5 часа ще отида да обядвам и ми даде контакти на една нейна приятелка, може и да срещна и нея. Да, сега имам цял ден на разположение тук в Лил и хубавото е, че е 1 декември. Съжалявам, така хубаво. Аз не знам, има някои момичета, които пътуват, винаги са добре гримирани, с прически. Аз просто като се видя, как стърчи навсякъде. Не знам как го правят. Между адмирация, вие не знаете колко е трудно на тези момичета, които пътуват и винаги са с хубав грим, хубава коса и така нататък. Всъщност какви усилия влагат. Да се върнем сега към моето преживяване. Да оставим косата ми на спокойствие. Понеже е 1 декември, всички входове на музеите са безплатни, така че сега ще отидем на някой друг музей
Имам много време. Имам време до 5 вечерта. Така че... Да, отиваме на музей сега. За съжаление не е отворен музея. Природно-научният музей не е отворен, защото му правят ремонт и няма да мога да го видя него, много ми се искаше, но нещо има доста интересни други неща, които съм подготвила за днес. Но първо трябва да направим една разходка 20-30 минутки до центъра. Значи, искам да ви кажа, че живо пиле няма тук по улиците. Само аз и тази гарда сме. Да, вече съм само аз.
Много хубав този Лил. Право горещо ви препоръчвам да дойдете и да имате време да се разходите. И стария град, и с музеите. Много интересно. Аз сега се постоплих малко в последната къща музей, в която бях. И е време за обяд, скъпи хора, защото съм супер гладна вече. И отивам в едно заведение Леброк май беше. И там ще пробвам едно ястие, което моите приятелка Ocean, което всъщност името е Ушани, но като се запознахме, аз 5 пъти я питах и 7 можах да го запомня и почнах да й казвам Ocean и оттам остана Ocean. Ocean. И тя ми препоръча да си поръчам едно ястие, забравих как се казва, и като ме предупреди, че е тежко, тя знае, че си похапвам. Да, предупреди ме, че е тежко, т.е. да поръчам само него и нямам търпение вече да отида да седна и да хапна малко и трябва да зареда батериите на телефона, защото този път съм си взела резервните батерии за камерата и ги смених сутринта, но телефона вече ми е на 23%, т.е. по цял ден му е пуснат GPS-а и интернета, така че да, доста бързо му пада, трябва да го зареда поне веднъж през деня, докато съм навън. И така, сега ще ускоря крачката, защото съм доста гладна. Нямам места тук. Добре, че има още едно такова заведение. Отивам натам. 15 минутки. Дано телефона издържи, защото в никакъв случай не ми се носи батерия в ръцете. Много е студено. И почна да вали на всичкото отгоре. И с 300 км в час пристигам, дано да има места вътре. Защото студено и аз съм гладна и много искам да опитам това, което Ocean ми препоръча. Нямам късмет за заведението. Имам късмет, че въобще знаеха точно 2 думи на английски. Обясниха ми, че кухнята е затворена на френски, да с Google преводач си помагахме. Оказа се, че явно кухнята им по някаква причина затваря на обяд. Може да усетите по тона ми, съм доста раздразнена, но това е положението, да съм се обадила, да съм си запазила маса. Никой не ми е виновен. И сега всъщност вече търся не какво искам да ям, а какво има за ядене, така че си намерих някакви бургери, които са с 4,7 от 3000, не 4,5 или 4,7 от 3000 няколко човека са ги оценили, така че би трябвало да е добре. Да, искам да седна някъде, където знам, че са хубави нещата, не просто да загубя времето и да ям нещо посредствено. Дано да са хубави бургерите и дано да има места. Vas-y, tu vas terre? Ici. Хапнах много набързо. Бургера, независимо от външния си вид, беше много вкусен. Беше телешки бургер и според Google преводач имаше и пържено телешко шкембе в него. Беше много вкусен и вече не съм чак толкова кисела, колкото бях преди малко. За мен е абсолютна мистерия това. Аз сега да ви кажа, по принцип не искам да си крива душата, искам да съм честна с вас. Аз имам определено отношение към французите, което моята приятелка Ocean много сериозно наклони везните в един момент. Нали, че явно не всички са такива, които аз бях срещала. И тук наистина много странно. Някои хора са супер топли, могат да не разбират и думичко това, което им казвате, но се опитват да ви помогнат и са много гостоприемни, са много усмихнати и са супер. В същия момент има някакви хора, които са откровенно казвам се, едно е зла гад срещу теб седи направо. Аз не мога да повярвам в модерна страна, в такъв туристически град, какъвто е Лил, реално.
може ли да има обслужващ персонал в центъра на заведение, който да не говори абсолютно никакъв английски? То не е да се прави, защото нали, тя момичето седеше до мен с телефон и се опитваше да си превежда с Google преводач. Нали, ми пишеше, нали, много по-лесно и за нея и за мен щеше да бъде. Нали, айде мен да ме остави тя, нали, но за нея щеше да бъде много по-лесно, ако просто, ако знаеш английски, нали, да говори на английски. Нали, сега някой ще каже, ами ти като си в чужда страна трябва да научиш езика. Нали, това не е така. Пък и аз се опитвам. Сега не мога да проведа цял разговор на френски, мога само да поздравя, да благодаря и да кажа чао. Нали, но тя толкова не можа да каже, че нямат свободна маса, че просто и така. Много ми е смесени чувства имам към французите. Аз опитвам се да не съм предубедена, но те не ми дават много шансове. Как ще да е? Само да отбележа, че сега не съм толкова кисела, колкото бях преди малко. Ocean, sorry. I still love you. И така, сега отивам да пия едно кафе, да си почина и да доправя настроението и да ме обслужат готини хора, които са усмихнати, топли и да. И да наклонят и те везните на моето прекарване тук във Франция. Че всъщност французите могат да са много топли, хубави и гостоприемни хора. А не слакат. Хайде да ходим да си взема едно кафе, защото е супер студено навън. Стоплях се много добре, хапнах един абсолютно посредствен бананов хляб и едно ужасно, най-лошото кафе, което някога съм пила на V60. Направо не мога да си представя. Имат толкова разнообразие от кафета, този киселяк. И не говоря за киселинност, excusez-moi, говоря за киселяк. Както и да е, но за сметка на това пък обслужващия персонал бяха най-сладките хора, които съм срещала тук в Лил до момента. Може би онази къща, в която бях, която ви показах. Не знам кои са на първо място, дали този персонал тук или персонал в къщата, в която бях. Много съм щастлива, че дойдох в това заведение, защото въпреки посредствения десерт и кофти кафето, някакси ме стопли отношението на хората. Бяха супер любезни, много мили, усмихнати, с перфектен английски. Въобще, да, тези французи ги харесвам много даже. Онези другите не. Ако човек не е пътувал много, ще си помисли, че в него е проблема. Но такъв контраст в хората в една страна аз никъде не съм виждала. Аз съм си попътувала, никъде не съм виждала на друго място. Такъв сериозен контраст между хората. И сега тичам, не за рейса. Все още не за рейса. Първо отивам да видя дали вече са отворили тази кула, която пробвах сутринта. Искам да видя, защото има 497 стъпала или нещо от сорта и се виждали от високо. И след това има една изненада и дори съм склонна да пропусна тази кула и панорамната гледка, защото нещото, което ме очаква след това е... Въобще не знаех, че тук има такова нещо. Няма да ви казвам още какво е, защото искам да се уверя, че работи. И да, съвсем случайно го видях сега в Google Maps, докато си пиех ужасното кафе. И просто като го видях и не можах да повярвам. Да, не е за ядене, другото нещо не е спа. Третото нещо, което може да ме ентусиазира толкова, освен ядене и спа, е нещо свързано с наука. Нещо свързано с наука, но искам първо да е дали отворено. И да, така че сега доста бързо ще се раздвижа към кулата и ще ги притичам тези стълби. Въобще няма да разберат кога съм минала по тях.
Thank you. Така, стълбите са 415, не са 497. Измислям си, аз и сега ще ги изтичам. Нещо, което не си измислям. И съм казала, че трябва дори да си платя. Струва 750 евро, което е окей, защото би трябва да си я служа гледката. Пък и кога друг път ще си платя, за да тичам по стълби. Не е като да няма... задъхте. Не е като да няма такива състезания. Да. Да носи се служа гледката. Така, момичето ми предложи да ме качи на асансьор, но аз съм упорито магаре и ще се кача пеша, защото казах вече, че ще ги изтичам. Каза ми, че ще ми трябва около 10 минути. Аз ги залагам макс 7, защото нямам време. Да, сега ще видя. От тук ще оттръгнах, само вие колко часа. Окей, 5:00. Продължаваме. Продължаваме. Всеки може с въздух. Всеки може с въздух. Къде стигнах? Стигнах. Колко часа? Ще припадна. Окей, 3 минути. 3 минути. Ще запиша състезание, ако ден. Не виждам други стълби да има. Sorry. Добре, питах сега ни хора, казаха, че това е последният етаж. Малко се подобря тук. Ма хубаво е. Хубаво е. Така. За още съвети по физическо възпитание. Стъпка така се тече нагоре до стълбите, но това е положението. Сега ще слизам. Дали мога да слезна по 3 минути? Да видим сега колко е. Сега е 4. Не знам дали се вижда. 4 е. Освен да правим. Да не се пребия по стълбите. Но, хайде да видим. Така, почти стигнах. Нека видим. 2 минути мои приятели, 2 минути нещо. Много се бързо, сумарно 6 минути да кажем, че изкарах. Сега отивам да тичам към другото място, което искам посетя. For the Olympics, you would be a gold medal. Okay, Oh my god. Oh my respect. Thank you. Oh, you take care. Bye. Goodbye. Така, вече съм извън кулата. Много фенове, много нещо. Исках и долу да си говорим. Аз може да обичам лежерно да го раздавам, докато трябва да тичам. Нямам проблеми с това. Сега голямата изненада, скъпи хора, тук е... Има музей на Луи Пастьор. Аз направо не мога да повярвам, че не го открих това по-рано. Цял ден се мотая в Лил. Гледах хубави неща. Дали, но нищо, което да съм искала винаги да посетя и така нататък. И да, и сега имам шанс да посетя института на Луи Пастьор. Това е музей към института. И направо нямам думи, честно казано. Имам 16 минути до там. И там бързичко ще трябва да го разгледам. И после имам 15 минути до рейса. А трябва да съм там след 40, така че може би вече се досещате, че отново ще тичам. Бойсите обувки са супер за тичане. Дано да отворя музея. Тъжни новини за мен. Музеят не работи. Не знам защо не работи. Не пише в Google да е с намалено работно време. По принцип работи до 5. Но не работи. Но нищо не. Това е шанс за мен да се върна, причина по-скоро, за мен да се върна в Лил и да посетя същи заведението, което Ocean ми препоръча и да пробвам това традиционно ядене. Тук виж, сега имам време спокойно да стигна до автобуса. Тук виж, не го изпусна. Тук виж, ще успея да дишам нормално. Докато стигна до автобуса. Това са стълбите, много готино между другото.
Препоръчвам ви да отидете, ако дойдете в Лил, ви препоръчвам да отидете може би малко по-рано през деня, но имайте предвид, че работи от 2 часа след обяд нататък. Да не се опитате рано сутринта. И много хубава гледка има към целия град. И сега, без да се опитвам повече да се губя или да се изпусна превозното средство, е време да се видя навигацията на къде съм. И да. Така, не мога да повярвам, че отново тичам, дори и не знам вече за къде тичам. Видях някакъв автобус, който моят е такъв, който би трябвало да дойде след 15 минути, но реших да тичам и да отида да попитам случайно дали не е той. Защото ще бъде срамота след толкова тичане, ако се изтърва автобусът. Не мога с това, моето тичане просто е скандално. Така, не е това моят автобус, или поне шофьора каза, че няма да шофира до Брюж. Каза, че му се иска, но не му е в посоката. И каза, че според него това е място, което трябва да чакам. И аз сега си давам още един шанс да си изпусна рейса, като влезнах в гарата, за да си потърся тоалетна, защото не знам в автобуса дали има. И би било хубаво, ако успея да мина през тоалетната преди да пътувам някакво време, което не знам колко до Брюж. Мисля, че час и половина да не е толкова страшно, но все пак, ако може. Кой би отказал? Още малко стълби. И още малко тичане. Мерси. Този път не за спортни постижения, а за рейса, дали не е това? Ще по-добре, ако го изпусна вече това рейс. Не мога. Не, много рано още за моя рейс. Това най-вероятно е рейса, който вече си беше тук. Не, същия шофьор, няма да го питам. Ще сметна, че тотално съм изперкала вече. Той отива в Амстердам. Не, Брюж. Някой друг път ще отива в Амстердам. Аз също съм била в Амстердам 2 пъти. 3 пъти? 2 пъти. Мисля, съм била в Амстердам. И да, хубаво е и там, но сега отивам към Брюж. Или поне така си мисля. Да видим рейса, дали ще е съгласен с мен. И автобусът ми дойде, скъпи хора. Не го изпуснах, тук е, няма да го изтърва, качва се каквото ще да става. Ако на вас ви е харесало моето спортно и спорно преживяване в Лил, на мен много ви хареса, но ако на вас ви е харесало, може да ми го покажете, като дадете един палец. Ако сте му подкрепите, може да го направите, като станете член на канала. Отдолу има бутонче под клипчето. И също така, ако все още не сте се абонирали, не забравяйте да се абонирате, защото другата седмица ще ви покажа коледния базар в Брюж, Белгия. А до тогава, забавлявайте се и до скоро!